Понеже много от вас ме питаха, защо в сайта няма бутон "Купи сега" или "Пазарувай", а има бутон "Регистрирай се за отстъпка", това е защото за мен това е същността на MLM бизнеса. Ние свързваме клиентите с компанията, те се пазаруват, ние получаваме комисиона за това, че сме свързали хората с компанията. Но не сме продавачи, не ходя да разпращам продукти и така нататък. А, за мен това е съществено в нашия бизнес, да не се превръщаме в продавачи, в консултанти, в хора, които знаят, че нещо друго е по-важно. Това да изграждаш мрежа и екип, да помагаш на хора, които искат нещо да направят. Мисля, че е нормално във всеки един онлайн магазин, дали ще е в Емаг, в Озон, в Тему, ако щеш, се регистрираш и си пазаруваш. Няма нищо страшно, нищо лошо. Тук компанията ти дава право и да печелиш, ако ти решиш. Ако не решиш, просто си пазаруваш. Ако решиш пък да печелиш, ще свържеш с мен. Разбира се, ще си поговорим, ще ти обясня и ще ти помогна. Аз имам интерес ти да печелиш. Така че системата е прекрасна и няма нужда да се превръщаме нашият бранш, нашият бизнес в едни продавачи, да се зареждаме с продукти. И така, това е поне моето лично мнение, затова така съм направила сайта. Аз държа ние да споделяме за възможността на хората да печелят, а не да продаваме продукти и да се зариваме с продукти. Достатъчен ви е един-два продукта, които да купите на месец и да сте активни и да печелите от своята мрежа. Нещо друго, което искам да ви кажа е за утрешния празник. Всяка от вас, която се регистрира през сайта и пазарува оттам, самичка, пък и с моя помощ, разбира се, ако имате въпроси, винаги съм на среща. Но ако си направите регистрация, пазарувате каквото и да е, ще получите едно балсамче за устни. Моля ви, пишете ми дали искате с кокос или с праскова. И така, прекрасен ден, хубав празник утре, дами. И ще очаквам да свържете с мен, ако имате нужда от помощ, от въпроси и каквото и да е. До скоро!